Здравейте на всички, само преди да започнем, посетете сайта на новите ми спонсори. buyfifacoins.com, използвайте кода CHOHD за 5% отстъпка за всички продукти хора. FIFA Points, FIFA Coins, абсолютно колкото искате, вече може да вземете любимия си играч, без да се чуете откъде, кога, как, защо. 24/7 live support имат, live chat, мигновена доставка, 100% гаранция. Какво става, хора? Вие сте Чоко Парлак и добре дошли в днескашното видео, в което отново сме в FIFA 16, само че при това трябва да ви кажа наистина нещо много сериозно. Едва не чак толкова сериозно, но за това видео специално, хора, се получи някакъв много кофти бък и някакси видеото само ми се изтри, т.е. записа от фейскама, който, за съжаление, гонява видеото и ще видите само геймплея, само с коментар, който се радвам, че успях някакси да запазя. Много готино видео за Димитър Бербатов, надявам се да му се насладите, ако е така, все пак дайте един палец нагоре и се абонирате за изпуснати клип от този канал. Наистина ще ви благодаря много, ако не ми сърдите и просто ми простите, че така се е случило, защото аз наистина знаете, че не би го направил мишлено, нали, всички клипове с камера, защото то точно да е без, но както и да е, защото става нещо много хубаво в този матч, така че оставаме да го видите. Какво става, хора? Вие сте Чоко Парлака и добре дошли в днескашното видео. Една истинска легенда, хора, се завърна в FIFA-та. Най-накрая го върнах аз това. Супер много време го чакам. Димитър Бербатов. Няма какво повече да се каже. Само 80 точки за жалост. Но на Реаре, но за наше щастие успяха да го върнат и някакво за дребните 500 коинс успях да си го набавя. И разбира се, това видео е в чест на него днес. Ще играем с Бербатов, но разбира се, за да не разваляме хубавото геймистри на състава, виждате Ромело Лукако, Стерич, Агуеро, Рамирес, тук съм сложил за бързина в дефанзивна линия. Димитър Бербатов го пускаме веднага, като почне матча от резервата, да играе на 10 геймистри, да ни покаже на това, на което е способен. Имаме... стига де! Топич, играе ли ще giveaway на 100 000 коинс на някой рандом от субскрайбъри? Рамирес, Санти, Лукако, Загуеро, Агуеро, олелей! И пиче лефна. Това е отборът, който се изправим. Оооо! What? Хора, за първи път тази година някой, различно от драфта, нали... What? Оле, това ще е битка. Това ще е битка на красивият стадион Allianz Arena. Мале! Team of the Year, Cristiano Ronaldo, Team of the Year, Pogba. Бейл. Aubameyang. Айде, сега ще видиш. Аз съм... Ще поне това видео е за Бербатов. Димитър Бербатов влиза в игра и ще видите сега Бербатов какво ще направи. Нищо чудно го смачкам това. Ще го чакам. Team of the Year, Серхио Рамос, човек. Бах ти. Лукако. Стерич. Ей. Айде. Мале тоя Роналдо какво прави. Изпусна е топката. Той е толкова бърз, че... Оле, мамо. Бейл. Бускетс. Погба. Димитри Паят сега се опитва да организира атака. Подаване за Агуеро. Серхио Агуеро. Той търси Лукако. Ромело Лукако. Подаване за Димитър Бербатов. Казорова. Търси Бербатов. Димитър Бербатов. Стига, че как ги прави. Търси Ромело Лукако. Той срещу Марсело. Добре. Успява да мине през Рамос. Подаване. Там е Бербатов. А не, това бе Пайет. Пайет. Търси Агуеро. Намира го Серхио Агуеро. Има гол, но няма гол. Засада, иначе много хубава атака. Бербатов. Димитър Бербатов. Много добре преминава Бербатов. Хубаво подаване за Пайет. Това е Бербатов в типичния му стил. Пайет срещу Роналдо. Някакси поспява да премине Бербатов. Включил се е Димитър Бербатов. Обръща гъла, продължава да владее.
Това е просто гениално, което се опита да направи, но за малко. Гьотсе. О, не. Гарет Бейл ще прехвърли вратаря. А, стига вече, това е ненормално, още се връзват. Бербатов успява да играе с глава. И нарушение срещу Серхио Гуеро. Не, края на първото по време е това. 0 на 0, защото такъв силен съперник, драги зрители. Просто... И аз не знам как издържам, но пича не е толкова добър, просто как е взел тези играчи, вече не мога да ви кажа. Ао, Лукако сега. Цъкняй, браво. Лукако срещу Роналдо. Повече физика има Team of the Season на Ромело Лукако, но ето че Роналдо си е Роналдо. На Обаме Янг. Дай. Оле, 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 оле. Ще ме вадиш ли какво? О! Какво спасяване на Петър Чех! Ще има ли някакъв шанс тук за контратака? Пайет. Търси Бербатов. Димитър Бербатов! Удар на Бербатов! Какво станава, човек? Лагна точно удар, аз. Центриране в наказателното поле. О, Отаменди. Отаменди ще стреля! О, какъв гол! Off the bar! Отаменди! Това според мен го направи, защото няма много шутинг и просто стреля силно в горе, понеже отблизко се удари в градата на много красиво попадение на Отаменди, което ни извежда напред. Goal Line Technology показва, че това си е чист гол. Много красиво попадение, още един път казвам, наистина. Стига бе, че имаш Роналдо, майна. Кристиано Роналдо имаш. Не нормалния, не петия му информ, не шестия, не Хиро, не Миро. Ти има в ДР Роналдо, имаш 98 точки, бе, човек. И падаше 0-0. Къв трябва си? Къв трябва си? Чай аз да ни говоря на очи. Къде му е центрира? Еми, даде му е на Роналдо, майна. Само че... Ооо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 о Той за Агуеро. Серхио Агуеро ще излезе ли сам? Агуеро, да! Малей! Пича трепери, пича трепери, не мога да издържи! Мачкаме го! Кайът Бейл. Решава да бие в близкия гъл Бейл. Санти! О! Какво направи това, бе? Това е просто против закона, хора. Това не е библейско. Е! Снимай, бе, човек, сега всички са в тяхното наказателно поле, бе. Подаване за Обамеян, много е бавен от мен и няма да мога да стигне до Гарет Бейл! Явно пича ме е чул, разбира български, нали, по микрофона. Нали, заето казах, че това, че имаш такива играчи и нещо какво му стана. Друга стана, пък вижте Бербатов какво си позволява тук. Димитър Бербатов. Бербатов! Мамо мио! Димитър Бербатов, драги зрители! Нямам думи, просто аз лично съм без думи. Димитър Бербатов бележи, хора. Кой да го очаква, и аз знаех, че може да направи нещо красиво в този матч, но да вкара такъв гол. Просто това е симпли Бербатов. Тръгва Серхио Агуеро. Търси Бербатов. Бербатов успява някакси да премине през Серхио Рамос. Удар на Димитър Бербатов. Иско? О, не. Той търси Обамеянг, шанс за Обамеянг. Петър Чех го спира, но има, но преди Петър Чех да го спре имаше и засада, която Бербатов ще пробвам от въздуха. Е, тя не му даде удобно за въздуха, човек. Бербатов, ето го българина. Бербатов, мале! Центриране! Лукако! Агуеро! Мале, хора, крещи, но си струва. Това е края на този матч, аз бих казал, че е заслужено равенство, хора. Много добре се изравних, много красиво. Индивидуално действие на Димитър Бербатов, което ни донеси равенството. И аз наистина съм много доволен от това, че го върнаха в играта, за да мога да поиграеш с него, да се почувстваш отново така горд българин, че има някой
тази игра, която може да се чувстваш като, че ти има и теб на картата. Да, хора, надявам се това видео ви е харесало, което така дайте лайк, абонирайте се и спуснете клип от този канал. Аз бях Чока Пърляка, както винаги. До следващото видео.